Български булки в международна схема за фиктивни бракове. Как берлински дюнерджия организира сватбите им с мъже от Близкия изток? И каква е връзката с тероризма? Започваме. Утре президентът ще проведе консултации преди да връчи третия мандат за съставяне на правителство. Очаквано ГЕРБ СДС отказаха да правят кабинет. Русия прекратява действието на сертификатите на две авиоремонтни предприятия в България. Това, което стана с газа, сега се случи с лицензите за хеликоптери. Самолет Чесна беше прехванат от български изтребители над Свищов. Как пилотът обясни поведението си? Българските младенци поведоха парада на Шанзелизе за националния празник на Франция. Това е сигнала за сплотеност, солидарност. Започва централната емисия по света и у нас. Добър вечер, аз съм Аделина Радева. Аз съм Даниел Чипев, здравейте. Утре в 9 сутринта президентът започва консултации, за да реши на коя парламентарна група ще даде третия мандат за съставяне на правителство. В този час Румен Радев започва консултациите с партиите, като този път всички са потвърдили, че ще участват. Включително и ГЕРБ СДС, които днес отказаха втория мандат. Формално погледнато, те дори не получиха папка от президента, защото отидоха с предварително взетото решение, че няма да предложат кандидат-премьер и няма да предложат въобще правителство. Вера Александрова и Милена Кирова ще очертаят ситуацията с днешна дата, но първо към Вера. Процедурата с втория проучвателен мандат приключи бързо и без изненади. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС, Десислава Атанасова, отново потвърди, че няма да се възползват от възможността да предложат премиер и правителство. Президентът Румен Радев подчерта, че отговорност на всяка партия в парламента е да се търси и намери изход от задълбочаващите се кризи в страната. Още вижте в репортажа, който подготвихме с Гергана Гайдарова. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Десислава Атанасова обяви пред президента Румен Радев решението. Парламентарната група на ГЕРБ СДС няма да упражни даденото от Конституцията на Република България право за реализиране на проучвателен мандат за съставяне на правителство в 47-то Народно събрание и няма да посочва кандидат за министър-председател, който да получи проучвателния мандат. Президентът отговори, че уважава тяхното мнение, но добави. В парламентарната република именно парламентарно представените политически партии носят пряко отговорност за излъчване на управленско мнозинство и формиране на правителство. Но независимо дали са в управление или в опозиция, всички парламентарно представени партии, народни представители имат своята отговорност за намиране на изход от задълбочаващите се кризи, които прераснаха и в политическа криза. Инфлацията и социалната, здравната криза, всички те влияят пряко върху живота на българските граждани и изискват неотложни действия от отговорните институции. Още утре държавният глава ще проведе консултации с всички парламентарно представени политически сили. За да чуем как виждат те изход от създалата се криза, какви възможности и техни виждат за коалиционни разговори, за търсене на мнозинство в рамките на този парламент, около какви приоритети и програми могат да търсят обединение, за да реша на кого да връча третият мандат. Вече заявих, че въпросът за властта, който наистина е важен, не отменя отговорността пред гражданите и държавата, която носят всички политически сили. И българите очакват от политиците решенията и защитата на националния интерес да бъдат поставени над партийните сметки. Изход от политическата криза ГЕРБ виждат в предсрочни парламентарни избори. Считаме, че доверието към 47-то Народно събрание е изчерпано. Ясно е, че правителството
падна с вот на недоверие. Не може според нас да се намери формула за подкрепа, каквато и да е в рамките на 47-я парламент. И ежедневната агония с това, че няма кворум дори за заседания на парламента, няма парламентарна подкрепа, е съвсем очевидна. Обявиха, че не са търсени за разговори за излъчване на правителство. Не изключват възможността да се сформира кабинет с третия мандат, но те не биха го подкрепили. Ние виждаме как част от управляващите така понякога се опитват да го играят малко опозиция. Не е честно опозицията да се опитва да бъде малко управляваща. Да има ясно разделение на ролите, всичко остава лицемерие и предателство. От ГЕРБ са съгласни, че ако се стигне до предсрочни избори, те трябва да са в началото на октомври. Президентът Румен Радев разполага с една седмица, за да прецени на коя парламентарна група да връчи третият и последен проучвателен мандат за излъчване на правителство в рамките на този парламент. И разбира се, очакваме това решение, иначе консултациите можете да проследите и утре на живо в ефира на БНТ 1 и на bntnews.bg. Иначе три формации вече дадоха заявка, че са готови да вземат третия мандат. Това са Демократична България, БСП за България и Има такъв народ. Други три пък са твърдо за предсрочни избори. Това са ГЕРБ, СДС, ДПС и Възраждане. И затова сега въпросът е на къде ще се наклони везната и какви са възможностите за развитието на кризата, в която се намираме. Посланията на депутатите днес събра Милена Кирова. Продължаваме промяната. Биха водили разговори с БСП и Демократична България, но не и с Има такъв народ и техния лидер. От Демократична България са на мнение, че е необходима реконструкция на досегашното четворно мнозинство в Народното събрание. БСП смятат, че фигурата на кандидата за министър-председател трябва да бъде на човек, който е или равно отдалечен от всички политически формации, или от най-голямата партия в парламента, или човек близък до мандатоносителя. Има такъв народ посочиха, че партията, която получи третия мандат за съставяне на правителство, ще определя и дневния ред за преговорите, но смятат, че не е логично Кирил Петков или Асен Василев да бъде кандидат за министър-председател. Вижте още в репортажа. Продължаваме промяната, ще седнат на масата за преговори, но не с всички. Това, което ние бихме подкрепили, е едни разговори, които да се състоят около програмата, която съставихме с съществуващите в момента коалиционни партньори, коалиция БСП за България и Демократична България. Ако мандата отиде при Има такъв народ, ние сме заявили, че с тази формация и с нейното ръководство не можем да разговаряме, защото те са всъщност тези, които развалиха съществуващата коалиция. Има такъв народ смятат, че не трябва да се подхожда емоционално, а практично. Който е мандатоносител, той ще задава дневния ред на преговорите. За нас, пак повтарям, не е логично Кирил Петков и Асен Василев да са на поста министър-председател. Иначе с парламентарната група и всичко, ако се случва по демократичен начин, с официалните покани, както в една демокрация се прави, а не зад кулисно, лично е да седнем и да говорим първо по политики. Демократична България се чувства длъжни да предложат формула за управление. Определят третия мандат като кризисен. Смятат, че кабинетът не трябва да е толкова политически. Целта ни не е на всяка цена да съставим правителство. Целта ни е да съставим работещо реформаторско правителство, което да продължи промяната. Ние смятаме, че това е възможно, но ще бъде трудно и от тази гледна точка не искам да създавам твърде високи очаквания за успех. Аз ясно казах, че говорим с досегашните четири формации, които бяха част от управляващата коалиция. БСП са готови да говорят за кабинет с досегашните си партньори, като отчетат допуснатите грешки. Без ГЕРБ и ДПС ние сме готови да водим разговори за Възраждане под огромен въпрос, защото виждате, че така техните отношения по гласуванията с ГЕРБ и ДПС са доста препокриващи се. Каква трябва да бъде фигурата на кандидат-премиер? Опциите са много. От това кандидата да бъде равно отдалечен от всички, до това той да бъде от най-голямата политическа партия, до това да бъде и друга възможна кандидатура, свързана пряко с мандатоносителя. ДПС и Възраждане се обявиха за избори час по-скоро. Новият модел е модела на задкулисието на олигархията, медийния и енергийни босове, да редят кабинети по молове и по джипки. Това не бива и не трябва да се случва. Според нас
много отговорно и много бързо трябва да тръгнем към едни предстоящи избори. Процедурата по раздаването на мандатите, включително и тази невиждана втора серия от консултации, каквато до сега не се е случвала за последните 33 години, имат една единствена цел — да се протака малко процедурата, за да може първо да се даде още малко време на престъпния кабинет. Разбира се, да се даде и шанс на хората, които в момента са в управляващо мнозинство, да се опитат да сглобят някаква поредна коалиция тип Франкенщайн. Всички партии заявиха, че ще отидат утре на консултациите при президента. Командването на НАТО е възприело учебния малък самолет, прихванат от бойната ни авиация вчера над Свищов, като потенциално опасен. Затова са и поискали и са подали сигнал до нашите военновъздушни сили да проследят самолета. Чесна 150 беше прихванат от МиГ-29 на височина 600 метра и върнат на летището в плевенското село Бохот, откъдето всъщност е излетял. Причината да предизвика съмнение е, че е навлязал в зона без нужния план и без нужните отличителни знаци. Според прокуратурата няма данни пилотът да извършил престъпление. Но защо всъщност е действал така, ще научим сега от Мирела Дончева. Това е учебният самолет Чесна 150, който вчера беше засечен като нарушител във въздушното ни пространство. Установено е, че той е навлязъл в активна, временно резервирана зона без пилотен план и без включено устройство за връзка с наземните радари. Веднага са били задействани два от дежурните изтребители на авиобаза граф Игнатиево МиГ-29. Единият от тях мигновено излита към Северна България, а другият остава на място с готовност също да излети, за да окаже помощ. Учебният самолет е прихванат във въздушното пространство на Свищов и е съпроводен до тук, до летището в Бохот, откъдето час по-рано е излетял. След кацането му дежурният изтребител е блокирал летището, а огледите на място са продължили до късно през нощта. Днес пилотът на учебния самолет разказа, че е извършвал тестов полет и самият той все още няма обяснение защо самолетът му е бил прихванат. По-рано днес министърът на отбраната в оставка заяви, че учебният самолет е извършвал действия, които от НАТО са възприети като потенциален риск, а българските военновъздушни сили са действали по техен сигнал. Валерий Илиев е летец над 30 годишен опит. От 10 години обучава и бъдещи пилоти за гражданската авиация на частното летище в плевенското село Бохот. Вчера след обед заради неисправност на радиостанцията на самолета Чесна 150 предприел тестов полет в района на летището. При изпълнение на полет на обучаем пилот радиостанцията отказа и аз трябваше да изпълня тест, за да установя каква е причината за отказа на станцията. Не е необходимо да уведомявам който и да било, понеже лета в най-долното пространство, така нареченото Ж-пространство, в което не се изисква уведомление на който и да е орган от ръководството на въздушното движение. По думите на Валерий Илиев, защото полетът е тестов и се извършва на ниска височина, не се изисква транспондерът на самолета да бъде включен. Малкият учебен самолет обаче е засечен като нарушител във въздушното пространство и около 17.45 от Центъра по сигурността в София са активирали един от дежурните изтребители в авиобаза граф Игнатиево, който прихванал и приземил Чесната. Пилота на самолета цел, не е бил агресивен, не се опитвал да избяга. Така че искам да разсея едни такива съмнения, които витаят вече, че едва ли не това е отново опит някой да пробва противовъздушната отбрана на НАТО. Това е несериозно. Ние затова сме там, за да излитаме, когато има някакъв обект, който поражда някакво съмнение в въздушното пространство, се реагира и в случая виждате, че се изпълнява всичко успешно и безопасно. Министърът на отбраната в оставка Драгомир Заков обясни, че българските военновъздушни сили са действали по сигнал на НАТО. Става дума за тренировъчен полет. Очевидно става дума за неспазване на правилата и съответно трябва да бъдат понесени тези последствия. Очевидно действията на самолета и неговата траектория са предизвикали притеснение или оценка на риска в командването на НАТО, поради което е подаден сигнал към нашите военновъздушни сили да се реагира. Самолетът е приземен на летище Бохот около 18 часа. Полицията е извършила огледи на място, а пилотът Валерий Илиев е бил задържан за разпити, но днес по обяд беше освободен. Ежедневно извършвам такива полети с обучаеми пилоти в продължение на 10 години вече.
как се случи това вчера, нямам обяснение. Ще потърся обяснение с колегите да стигнем до причината. Началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов заяви, че случаят с прихванатия учебен самолет е доказателство, че системата за противовъздушна отбрана на страната работи перфектно. Ние сме в състояние да реагираме на всяко нарушение на въздушното пространство. От друга страна, искам да подчертая факта, че пак във връзка с промяната на обстановката по сигурността, провеждаме засилени мероприятия повишена бдителност. Повишено е наблюдението както във въздушното, така и в морските пространства. От районната прокуратура в Плевен съобщиха за посвета и у нас, че към настоящият момент не са налице достатъчно данни за извършено престъпление. Няма образувано досъдебно производство, но ще бъде изискана допълнителна проверка за изясняване на обстоятелствата около случая. Този случай е втори, при който бойната ни авиация е вдигната заради малък самолет. Преди малко повече от месец самолет нелегално прелетя на 4 натовски държави и кацна на изоставено летище край Търговище. Спомняте си този случай. Разследването по него все още продължава и заради следствената тайна днес от окръжната прокуратура в Търговище отказаха информация. И не си на войната в Украйна изостри доста много нашата бдителност, не само на военните, но сега отиваме към една информация от Москва, която можем да приемем като отговор на изострените ни отношения. Точно така. Русия прекратява действието на сертификатите, издадени на 3 авиоремонтни предприятия. 2 в България и 1 в Чехия. Това обяви говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова. Решението касае единствено вертолетите ни. Коментарът е на министърът на отбраната в оставка Драгомир Заков. Подробностите сега от Киркана Гайдарова. Здравейте! Първо трябва да направим уточнението, че в рамките на работния ден официална информация за това решение на Москва не беше постъпила нито в Министерството на отбраната, нито в завода Авионамс. Така или иначе, обаче, министъра на отбраната в оставка Драгомир Заков коментира, че това решение не е изненада за него, като припомни, че още след анексирането на Крим през 2014 година, военно-техническото сътрудничество между Русия и НАТО е прекратено. Иначе по темата с отнетите лицензии той допълни, че това надали ще се отрази драматично върху боеспособността ни, но така или иначе ще трябва да се търсят алтернативи, те пък ще изискват солидни инвестиции. Още по темата вижте в следващия репортаж. Според обявеното днес решение, Русия прекратява сертификатите, издадени на българските заводи Терем Летец и Авионамс. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова мотивира решението така. Редица страни, членки на НАТО и Европейския съюз, продължават да осъществяват доставки на военна техника за режима в Киев, а също така планират да извършват ремонт на такава техника в своите предприятия. Като ответна мярка, руската страна взе решение да прекрати действието на сертификатите, издадени на Лом Прага, Терем Летец и Авионамс. По думите и така ще се прекрати предоставянето на услуги по техническото обслужване и капиталния ремонт на хеликоптери Ми, тяхното абонаментно обслужване, както и доставки на резервни части и окомплектоващи изделия. От ръководството на Авионамс заявиха, че това решение не е неочаквано за тях, но все още не знаят как то ще се отрази на работата им. За да прекратат дадено нещо, трябва да намерят техническо несъответствие. А никой не е дошъл да дойде и да каже, аха, дай да видя тук документация. Излиза, че до днес, преди да са обявили това, нещо не е ремонтирано безопасно, а до утре става опасно. Министърът на отбраната в оставка Драгомир Заков коментира, че решението не е изненада и за него. Нищо неочаквано не се случи. Това, което стана с газа, сега се случи с лицензите за хеликоптерите. Това, което стана с лицензите за хеликоптерите днес, се случи в началото на 90-те години с лицензите за малките оръжия, за автоматите Калашников, които вече България не ги произвежда като автомати Калашников. Според Заков, решението на Москва, свързано с ремонта и поддръжката на хеликоптерите, няма да се отрази сериозно на армията ни. Ние нямаме толкова много, така че това едва ли ще е голям удар по нашата отбранителна способност. От друга страна, имаме необходимост от поддръжка на наличните, но ще търсим варианти да го правим там, където може, по начина, по който може. Все пак обаче отнемането на сертификатите изисква търсене на решения. Към момента няма необходимост да ги приземяваме, тъй като те имат ресурс, който е обслужен. Освен това, нашите предприятия имат все пак някакви способности да го правят и сами.
Но пак казвам, това ще продължи известно време. Тоест от тук нататък въпрос на спешност да се търсят съвсем различни варианти. Решението на Русия няма да попречи да ремонтираме украинска военна техника, допълни още Заков. А гранично-полицейският кораб Каварна е открил останки от боеприпас на 5,5 мили източно от село Каменбряк. Оказа се, че това е част от бойна ракета, използвана при военните действия в Украина и донесена от морските течения. Останките не са взривоопасни, но представляват навигационна опасност. Това съобщиха от военноморските ни сили. Издадено е навигационно известие до екипажите на плавателните съдове в морето с координатите на намерените останки. Чрез фиктивни бракове с българки, мъже от Близкия изток успяват да си осигурят легален престой на територията на Европейския съюз. За някои от тях българските разследващи предполагат, че може да са близки до терористични групи. При акция на МВР, прокуратурата и ДАНС са задържани петима души, трима българи и двама турци. Схемата е ръководена от турски граждани, собственик на дюнерджийница в Берлин, който е използвал българите за посредници. Тихомир Игнатов разплита тази афера сега. Посредниците са набирали момичета основно от ромските махали в някои от плевенските села. Причината – липсата на работа и доходи. От престъпната схема са се възползвали основно мъже от Близкия изток. Според разследващите има информация за някои от фиктивните младоженци, че са развивали различна престъпна дейност, като трафик на оръжия, наркотици, дори и тероризъм. Организирането на фиктивните бракове е отнемало около 6 месеца. Подробности вижте в следващия репортаж. В престъпната схема са подбирани момичета без доходи и образование за фиктивен брак. Посредниците предлагали между 3 и 5 хиляди евро. Групата е действала от 2020 година основно в няколко плевенски села, а жертвите са били на възраст между 19 и 25 години. Плевенското село Петърница отдавна са чували за трафика на момичета от махалата, разказва кметът Йонко Данов. Те си идват. А има и такива, които си заминали децата и са избегали по чужбина. Някои от момичетата, заминали за Германия, се оказват многодетни майки. Една от фиктивните булки оставила в селото всичките си деца, а от нея все още няма и следа. Миналата година някакъв консул ми се обажда оттам. Тя е родила от пакистанец, живее в Германия. Тук заминала 5 деца. С тези деца проблеми и селото нахалстват, ходят по хората да искат пари. В съседното село също са изпращани момичета в Германия. В махалата ни посрещат десетки деца и млади момичета, които живеят в крайна бедност и нищета. Тук признават, че много от хората заминават в чужбина, но не знаят дали там сключват бракове. Защо ти идваш в чужбина? Да работиш, защото няма пари така в България. Нито са женат, нито па правят сватби, нито па мъники са женат. Виж как живеем, в каква среда сме и в каква паника сме. Плевенско схемата е движена от двама българи. Намирали момичетата чрез свои близки и роднини. Тяхната работа била контролирана от турски гражданин, който бил роднина на тартора на групата, който се намира в Берлин. Според източници близки до разследването, пожелали анонимност, организацията имала високо ниво на конспиративност. Доверявали се единствено на членове на техните семейства. Всичко е на базата на лични контакти и познанства. През човек, през втори, през трети, докато нали се стигне до подходящата жена. След срещата с посредника, момичето се задължавало срещу сума от 100-200 евро да се снабди с документи за сключване на брак в чужбина от дирекция Есграон. След това трафикантите осигурявали няколко пътувания до Германия, където жертвата се регистрирала на адрес Берлин заедно с бъдещия жених. До самото сключване на брака, момичетата не познавали бъдещите си съпрузи. Те били държани в квартири, ползвани като депа за булки. Обикновено били нужни не повече от 4 пътувания, а целият процес продължавал около половин година. Една част от тях са били заплашвани. И то защото не са пожелали да финишират процедурата и да се върнат всъщност за последния етап. Етапа, в който се подават документите в съответната немска институция за постоянното пребиваване на турските граждани. На върха на пирамидата стоял турски гражданин, собственик на ресторант за дюнери в Берлин. Той намирал фиктивните младоженци. Най-често млади мъже от кюрдски, турски и ливански произход. Легалният престой на територията на Европейския съюз струвал между 15 и 20 хиляди евро.
към момента се търсят и бременни жени. Идеята е, когато те съответно сключат брак с чужденците или когато родят на територията, да кажем, на чуждата държава, извършителите припознават децата. И по този начин те, разбирате, придобиват определени права. И по отношение на деца, те придобиват един специфичен статут на родители, на деца, които са граждани на страна членка от Европейския съюз. Това им позволява в последствие по една много по-бърза и облекчена процедура да придобиват българско гражданство. До момента са установени над 20 фиктивни брака. Според разследващите има сериозни опасения, че от схемата са се възползвали хора с богато криминално минало, близки до терористични групи. Това е свързано и с схеми за използване на подправени документи или на неистински такива и се прониква дори и на територията на Шенгенското пространство. Това е една пукнатина, през която съответните извършители на престъпления са се научили и използват, за да проникнат по този начин в западноевропейския свят. Ако бъдат признати за виновни, задържаните петима души могат да получат до 10 години затвор, а фиктивните булки могат да се окажат много повече от 20. А сега ще ви разкажем за поредния случай на засечен пиян шофьор. И то какъв? Тир с турска регистрация се движил по джанта на магистрала Тракия при Нова Загора в посока София. Засечен е случайно от полицията и при проверката се оказало, че шофьорът е с 1,2 промила алкохол. Зоя Велинова с още информация. Към 4 часа сутринта пътни полицаи от Шумен пътували за обучение в София. В района на Нова Загора забелязали на автомагистрала Тракия разкъсани парчета от гума, видели и тир с ремарке, който криволичал. Когато се приближихме, установихме, че същият и с гръмнала задна гума на ремаркето и кара по джанта. Автомобилът се движеше от едната пътна лента в другата пътна лента, като създаваше непосредствена опасност за останалите участници в движението и предпоставки за тежко пътно-транспортно произшествие. Пътните полицаи спрели тира и извикали колеги от района на Нова Загора. Водача беше в видимо неадекватно състояние. След като дойдоха колегите от Нова Загора и тестваха водача с техническо средство, показа, че водача е употребил алкохол над 1,2 промила в издишания въздух. Това е престъпление по наказателния кодекс. При огледа на място е станало ясно, че регистрационният номер на товарния автомобил е облепен с изолир бант. Шофьорът, чиято националност все още се изяснява, е задържан за 24 часа. Автомобил изгоря, а шофьорът загина след катастрофа на околовръстното шосе в София. Малко преди 7 часа сутринта автомобилът се забил в пешеходен надлез. От удара колата се е разполовила, а след това се и запалила. 30-годишният шофьор починал малко по-късно в линейката на път за болницата. Според първоначалния оглед, колата се е движила с много висока скорост, според експерти между 100 и 150 км в час. Липсва и спирачен път. Предстои да бъдат прегледани записи от камери за видеонаблюдение, за да бъдат установени с точност причините за инцидента. Ново 5 обвинение за Георги Семерджиев. Този път обвинен и за ползването на фалшиви регистрационни табели на мощния джип, с който преди при катастрофата уби 2 жени. В съда днес стана ясно, че данните дали обвиняемия е имал спътници в колата са доста спорни. И втората инстанция днес, апелативният съд, остави Семерджиев в ареста. След обвиненията за причиняване на катастрофа с 2 жертви, шофиране след употреба на наркотици и използване на фалшива шофьорска книжка, Семерджиев има нови 2. Едното е за използване на фалшиви регистрационни номера на джипа, а второто за притежание на наркотици, намерени в автомобила. Тези амфетамини са 0,52 грама, т.е. около половин грам на стойност 9 лева. Нормалната практика е такова производство в тази му част да бъде прекратено поради малозначителност на случая. На този етап няма събрани доказателства в джипа, управляван от Семерджиев, да е имало други хора. Установено е безспорно към момента, че абсолютно сам бил в автомобила. А вие за други лица. На този етап само двама свидетели, които са непълнолетни, твърдят, че от джипа на Семерджиев са излезли 2 жени. Според адвокат Христов, дори да се докаже, че Семерджиев е седнал зад вулана след употреба на алкохол и наркотици и да му бъде променено обвинението в по-тежкото за евентуален умисъл, той не може да бъде доказан. Не може да има евентуален умисъл за разлика от Милен Цветков, защото при Милен Цветков има директен удар, автомобил в автомобил и така е причинена смъртта. Тук няма директен удар.
Тук има сблъсък в друг лек автомобил и отклонение на траекторията на автомобила. Т.е. тук въобще не може да става и въпрос за евентуален умисъл. Днес градският съд освободи под гаранция от 2000 лева обвинение за шофиране с над 3 промила алкохол в кръвта Николай Огнянов. При задържането миналата седмица мъжът твърдял пред полицаите, че е доведен брат на Георги Семерджиев. Оказа се, че това той направил под влиянието на алкохола. Няма никаква връзка. Аз съм разговаряла с бащата на Огнянов, с близките му други, с съпругата му, със самия него. Той няма никаква връзка с Семерджиев. Съдът прецени, че Огнянов е с чисто съдебно минало, няма криминални регистрации, както и други нарушения на пътя. По тази причина няма опасност, ако е на свобода, да извърши друго престъпление. И другите теми. Конституционният съд единодушно реши, че закриването на специализирания съд и прокуратура не е противоконституционно. Те са създадени през 2012 година с решение на Народното събрание и то може да ги закрие. Противоречат на Конституцията обаче разпоредбите за квоти, с които трябва да бъдат преназначени прокурорите и съдиите в други структури на съдебната власт. Делото беше образувано по жалба на главния прокурор. Заради COVID-19 няма да се затварят бизнеси, нито ще се изискват COVID-сертификати у нас. Уверението с днешна дата е на премиера в оставка Кирил Петков. Той днес се срещна с здравни експерти заради актуализацията на националния план за справяне с пандемията. Вижте. На стотни от червената зона. Столицата утре ще бъде отцветена в червено на картата по заболеваемост. Скоро ще я последват Бургас и Варна. Пикът на заразата се очаква през август, според здравните власти. Вероятно и чак тогава личните лекари ще могат да издават безплатни направления за антигенни тестове. Опитваме се сега с помощта на Министерския съвет да убедим и здравната каса да се направят някои промени, така че да облегчим достъпа на пациенти при личния лекар директно до диагностика, без да се разкарват където и да било. Над 800 души са постъпили в болница след осложнение от COVID-инфекция в последните 14 дни. На този фон от Здравната инспекция във Варна настояват за разкриване на допълнителни пунктове за вакцинация. На нас ни се отразява малко трудно, защото всичко идва при нас. Три от ДКЦ-тата вече правят тези ваксини. Другите ДКЦ-та няма как да си оправдаят две места, които имунизират. Лекари и сестра, които трябва да имунизират, няма как да им заплащат. Според властите обаче лятото ще бъде спокойно и нови мерки не се налагат. С приемането на актуализирания план за справяне с пандемията ще се върнат обаче маските в болниците и социалните заведения, но не и в градския транспорт. Обясниха, че актуализация е нужна заради промени в Закона за здравето. Така здравният министър и Министерския съвет ще могат при необходимост да налагат ограничения. И тук ясно искам да заявя на всички български граждани, няма и не се предвижда да има ограничения, свързани с затваряне на бизнеси. Няма изискване за COVID-сертификати в страната и няма предвиждане за ограничения в движението. Искам да успокоя абсолютно всички, че следим ситуацията много внимателно, но данните показват, че българите могат да имат едно спокойно лято. Сред основните показатели на плана за справяне с пандемията остава средната заетост на болничните легла в петте региона, на които условно е разделена страната. Парламентът прие промени в Закона за здравето, които дават право на болнични, на родители, на деца до 12 години, върнати от училище и поставени под карантина. До сега това е било в сила само за деца до 7 годишна възраст. Промените осигуряват възможност родителите да ползват отпуск и да получат парично обезщетение, когато полагат грижа за здрави деца до 12 годишна възраст, когато са върнати от детската градина или училище заради наложената карантина. При сега действащите разпоредби, родителите дори подлежат на глоба от 1000 до 5000 лева, ако ги оставят сами у дома.
И данни за състоянието на производството у нас, които изнесе днес вицепремиера и министър на икономиката в оставка Корнелия Нинова. Каза, че за първи път България е на първо място в Европейския съюз по индустриално производство. През май страната ни е постигнала над 20% ръст на годишна база по данни на Евростат. Най-голямо е нарастването във въгледобива, напитките и превозните средства без автомобилите. Според Нинова данните показват, че правителството е паднало заради лоши икономически интереси, а не заради липса на икономически постижения. Тя изтъкна, че правителството е спряло рекета над бизнеса и финансовите течове в държавата. Според нея, положително влияние оказала и правителствената подкрепа за бизнеса, както и това, че компаниите успешно са се реорганизирали. За пръв път сме на първо място в Европейския съюз и то по индустрия и икономика. Но не бива да ни успокояват, защото инфлацията е висока, цените са високи, доходите са ниски. За да продължи тази тенденция, за да се справим до край с тези проблеми, трябва да има политическа стабилност и икономическа предвидимост. А това означава да положим усилия да съставим редовно правителство и работещ парламент. И още данни. Европейската комисия обяви летните си икономически прогнози за Евросъюза. Данните за България сочат, че инфлацията през тази година ще бъде 12,5%, а растежът на икономиката ще е 2,8%. Очаква се до година инфлацията в страната ни да е 6,8%. Според Брюксел, тя се дължи на високите цени на енергията и на храните. Прогнозата е през остатъка от тази година потреблението у нас да се влоши. Очакванията на Еврокомисията са прилагането на плана за възстановяване и устойчивост да е основният двигател за ускорен растеж на инвестициите през тази и през следващата година. Български гвардейци поведоха военния парад за националния празник на Франция. Те маршируваха по Шанзелизе редом с френските и войниците на още 8 източноевропейски държави. С поканата да се включат в най-атрактивния военен парад в Европа, Франция искаше да демонстрира подкрепата си за страните от източния фланг на НАТО. Франция отпразнува с военен парад Деня на Бастилията. Български гвардейци с националния флаг поведоха пешия марш и лично началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов участва в честването на националния празник на Френската република. През 2007 година пак представителна част от националната гвардейска част е участвала, но тази година контекстът е друг. Тази година началниците на отбраната от източния фланг на НАТО са поканени да участват в честването на Деня на Бастилията, за да се отправи послание от Франция, от Френската република, демонстрирайки ангажимента на Франция към сигурността по източния фланг на НАТО. По традиция в парада участват представители на държави от Европейския съюз и НАТО, като тази година специална покана е отправена към България и още 8 източноевропейски страни. По Шанзелизе преминаха близо 6300 военни, от които 5000 в марш, както и многобройна военна техника. Това е сигнала за сплотеност, солидарност, споделяне на усилията и продължаваме в този контекст. В този контекст също така изпълнението на решенията от среща на върха на НАТО в Мадрид. Парадът тази година е с мотото «Сподели пламъка» като призив за единство и израз на солидарния отговор на Франция спрямо пандемията и войната в Украина. Войната, за съжаление, се върна на нашия континент и много бързо, по впечатляващ начин, признат от нашите съюзници, ние се адаптирахме. По море, включително в източното Средиземноморие, по въздух, засилвайки патрулните полети, чрез логистична подкрепа и разузнавателна информация най-вече в балтийските държави. По суша, разполагайки батальон в Румъния и елементи на противовъздушна отбрана в рамките на силите за бързо реагиране на НАТО. Също в Естония, където присъствието ни беше удължено. Зрители на парада са около 8000 души на трибуните, както и близо 8 милиона пред телевизионния екран и в интернет. И сега към Украйна. 22 души са загинали при руски ракетен удар срещу град Виница. Сред жертвите има 3 деца, това съобщават украинските власти. 39 души се водят за изчезнали. Поразени са офис града и жилищни блокове и други цивилни обекти. Президентът Зеленски определи атаката като руски терористичен акт. Той говори пред международна конференция в централата на Международния наказателен съд в Хага, посветена на военните престъпления в Украйна. Представители на 45 държави се ангажираха за съвместна работа. Данни за предполага военни престъпления вече разследват Украина, Международния наказателен съд, ООН и редица други държави. В парламента в Скопие започнаха дебатите по френското предложение за началото на преговори с Евросъюза. Очаква се те да продължат дни.
на фона на протести, организирани от опозицията. И в този ключов момент председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен посети Северна Македония. В специална реч пред депутатите тя обяви, че Евросъюзът очаква страната стига да приеме предложението. Александър Марков е при нас в студиото, за да говорим по тази тема. Сашо, добър вечер. Добре. Какво каза на нашите съседи в Скопие Урсула фон дер Лайен? Имаше ли изказване за протестите там, които стават все по-ожесточени срещу френското предложение и за антибългарската риторика, която чуваме? Добър вечер. Три неща каза Урсула фон дер Лайен в Скопие. Първо, така наречени македонски език и на македонците. Европейския съюз уважава това. Второ, двустранни въпроси като интерпретацията на историята няма да бъдат част от преговорната рамка. И трето, променете конституцията си и приемете френското предложение. Протестиращите и опозицията от седмици твърдят, че формулировката в документите, предложени от Франция, е неясна и че историята ще е част от преговорите с Европейския съюз. Позицията на България е съвсем ясна. Тя беше препотвърдена и преди няколко седмици от парламента ни. Нищо в хода на преговорите и присъединяването на Република Северна Македония към Европейския съюз не може да се счита като признание от страна на София за съществуването на македонски език. Всъщност се очаква двете страни да направят едностранни декларации по въпроса. Какво ще пише в тях, все още не знаем. Но предвид решението и на нашия парламент, можем да предположим. Нищо още. След като се срещна с цялото висше политическо ръководство на Република Северна Македония, председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен призова депутатите в събранието на страната да направят последната решителна крачка напред, да приемат предложението. Трябва да се възползваме от възможността пред нас, да започнем преговори за членство и да работим заедно по пътя ви към Европейския съюз. Можем да направим това още следващата седмица, като приемете френското предложение. Докато говореше фон дер Лайен, опозиционната ВМРО ДПМН издигна плакати с лозунги не на ултиматума, а заедно с левицата скандираха предатели към управляващите. Скъпи македонци, слушах внимателно притесненията ви относно македонския език и идентичност. Няма съмнение, че македонският език е вашият език. Ние напълно уважаваме това. Точно за това ревизираното френско предложение се отнася към македонския език без забележки от Европейския съюз. Фон дер Лайен заяви, че двустранни въпроси, като интерпретацията на историята, не са условие в процеса на преговорите. Речта й беше прекъсвана от възгласи, предатели и фашисти, отправени от опозицията. Съорганизатора на протестите от левицата Димитър Апасиев дори сложи лозунг не на ултиматума на трибуната пред нея. Трябва се на место. Трябва се на место, Апасиев. Пред депутатите Димитър Ковачевски заяви, че червените линии на Скопие са защитени и ги призова към отговорност. Днес присъствуваме на изключително значена седмица на събранието. Иако много пъти в нашата история политичарите често пъти я доделуваат придавката историска, все пак това съвсем обективно ще го сторам и аз. Изказването на Ковачевски беше на практика саботирано от опозицията. Скандирания и вувузели заглушиха думите му, че македонският език е признат от Европейския съюз. Това е това, що го бавахме. Нашата национална ДНК, македонският язик да бъде служен и единствен официален язик. Опозиционната християн-демократическа ВМРО ДПМН и днес организира протести около събранието срещу българизацията на страната. Или преговорачката рамка ке биде преведена на македонски язик, но бугарската страна ќе даде едностранна изјава со тоа како таа го гледа македонскиот јазик. Имаме практично унилатерална изјава од страна на нашиот источен сосед дека македонскиот јазик е најверојатно некоја си верзија на бугарскиот јазик. За сега има мнозинство за френското предложение в събранието. Управляващи Социал-демократически съюз и албанските партии имат около 70 гласа од 120 депутати общо. Предложението бъде прието от двете страни, България и Република Северна Македония, трябва да подпишат двустранен протокол, в който предполагаме са записани мерки по отношение на учебните програми по история, паметниците на културата и езика на омразата, нещо, което е неприемливо за опозицията и за всички нейни привърженици в Югозападната. Това очакваме, затова е ключово да бъде прието или съответно неприето това предложение, за да видим какво ще бъде развитието. Александър Марков продължава да следи тези дебати, разбира се, в крайна сметка какво е решението.
А ние на финала малко красиви кадри, разбира се. Точно така. Тази нощ любителите на красиви природни явления имаха възможност да наблюдават суперлуна. Пълнолунието през юли е известно и като рогата луна, защото по това време на годината израстват рогата на мъжките елени. Да, пък миналия месец отново имаше суперлуна. Тя обаче тогава се наричаше ягодова луна, защото съвпадаше с събирането на реколтата от ягоди. Рогата луна ми се вижда по-опасно от ягодова луна. За мъжките елени имам предвид. Важно е обаче какви процеси ще отключи суперлуната, така че очакваме да видим. От нас спокойна вечер, времето е с Павлета Терзийска. Така се разделяме.